Добро утро! Искам да направя едно кратко видео за YouTube. Отдавна не съм правил видео, с което да разкажа набързо някои неща за пролет 2025. За разлика от пролет 2024, която беше изключително избързваща и много рано се случиха всички неща, както се изрази мой приятел, какво стана, тък му запаляхме пушалките и сезона тупа-лупа бой и ако влязахме в боя. Тази година не е така. Да влезем в боя, изземе, да влезем, изземе. Седим на полусъединител, правим маточници, такива хубавци, правим ги, изхвърляме ги, изобщо такива работи. Ги майките вътре. Ето замръзнал в колата. Ето е майката. Ето е майката. И това всичкото нещо отива в коша, защото просто не става. Не могат да се усвоят. Нито могат да се заредят миниоплодни, което става изключително бързо, но просто чичи са на кълбо, не могат да се тръскат. Студен вятър духа. Има много малък прозорец от време в някои от дните, в които може да се работи. Да кажем 3-4 часа, в които кое по-напред да свършиш. И така, получава се един интересен феномен, който аз не бях го наблюдавал до сега, макар и да съм от 10 на години сериозно в бранша. И то е следния. Получава се, окачествил съм се пчелите на силни, средни, слаби по-рано тази година и това нещо ми помага много за по-добър мониторинг на целия пчелин. Защото всяко по сила семейство има различни нужди. Слабите семейства от храна нямат нужда. Имат нужда от правилната храна. Какво значи това? Тяхната храна е на кокъл. Те са слабички, не могат да я загреят, да я втечнят и по този начин, макар с 10 км, те гладуват. Затова е важно, аз какво правя, минал съм им дал свежа храна. Няма по-голяма помощ за едно слабо семейство, от което да се вземе една пита с кристализирал мед, да му се даде една пита с течен мед и свеж каран прашец от силно семейство, просто да се направи една рокада, и да им се тръсне малко пчеличка от силно семейство, от някой пита с прясно пило, просто да се тръсне пчеличка, за една-две шепи говорим, плюс да им се затвори дъното. Аз лично в най-горен корпус ги преграждам с найлон. И по този начин оставам 2-3 пръста, естествено, да могат да слизат надолу. И по този начин дал съм му... Какво значи дал съм топлина? Не съм му дал топлина, но съм го стеснил по този начин. Дал съм му малко свежа пчела, нали, за така да живнат. Дал съм му и свежа храна, с която мога да се храни. Защото едно слабо семейство с толкова много кристали, пчелите нямат кирки и зъби, общо взето те си гладуват. Едно средно семейство по сила в този момент няма нужда, почти няма нужда от нищо, защото то си има мед, не го изконсумира, защото няма много пило. То успява да се разтопи така наречения мед, но пък силните семейства имат много пило, меда им свършва, там се получава следното, че тях студа не ги спира, за разлика от средното, то се натиска, седи, и не иска примерно да усвоява нови корпуси с пило. На пчелата слиза, обаче не се разпростират така на пило. Докато при силните семейства тях нищо не ги спира. Те са запалили печките вътре, действат си и там риска да умрат пък от глад, защото просто ще им свърши храната, е огромен. И ето тук се получават едни много големи разлики в семействата. Предни години, докато март и април средните и слабите се наваксваха и се настигаха и се получаваше в последствие се получаваше една равна работа. Нали? Тръгваш, правиш отводки наред, от почти всички взимаш, само от най-слабите не взимаш пило за отводки. То сега ще се получи един много голям дисбаланс като работа, защото ще имаш ясно изразени ултрасилни семейства, изключително силни, и
ясно изразени средни семейства. И слабите те са ясни. Нали, там няма какво да коментираме. Но те са и в моето стопанство са и 10% са ми слабите, над 50% са ми силните и около 40% са ми средните семейства. Което процентно съотношение в цялото стопанство смятам, че е много добре, защото се получава така, че основният двигател като силни семейства е над половината. Това е прекрасно. И средните са много добро количество. Слабите, дори да ги отпиша, нали, говорим за 40 и някои, нямат 50 бройки сами слабите, се получава така, че и да ги отпиша с тях, без тях се тая. Но ако отпиша силните, ако ги изтърва от глад да умрат, тогава тогава е много лошо. Тази година така. И ето просто различните кошери по сила в момента имат различна нужда. От различно препипване, настройка и така нататък. И това нещо, всичкото ще се отрази в направата на отводки. Сигурен съм, че тази година няма да се получи само при мен. Ще се получи при всички колеги, които правят отводки. Ще се забавят датите. Просто нещата не се случват. В момента тази сутрин беше минус 2 градуса. Днес сме 10 април. 10 април сме днес. На Байра има сняг. В Разград колеги споделиха какъв сняг има и така нататък. Общо взето пролетта си е гадна. Няма какво да се лъжим. Но когато си мислим, че ни е гадно, може да погледнем овощарите и да разберем, че може да бъде много по-гадно. Нали, това не искам да звучи цинично, но положението пред тях е над 90% щета. Череши, сливи, праскове, кайсии, всичко е леш. Замръзнало е. Тая година, не знам тия хора, ако с това се издържат, какво ще правят. Направо е ужасно, наистина е ужасно. И тук идва въпроса, държавата по какъв начин ще съдейства на тези хора, защото на толкова паднали на колене бизнеси, за мен лично трябва по някакъв начин да им се обърне внимание. Не мога да кажа какъв, но както и да е, това е друга тема. Така с пчеларството, с тези температури различия, ще се получи и различен вид. Различна нужда имат семействата и по различен начин ще трябва да се работят. Просто не може сега да се отвори времето, да кажем на 15 април и да тръгнем да правим отводки. Какво ще стане? От тук ще щипнем 5 рамки, нищо, 3 рамки, нищо, 2 рамки, нищо. И такава шарена работа, а пък предни години не е било така. Защо го казвам това нещо? Предни години тръгваш наред и вземаш 2 рамки, 3 рамки, 4 рамки, 2 рамки, 3 рамки, 4 рамки и се работи и знаеш, че като фанеш на редица от примерно 50 кошера и ти знаеш, че ще вземеш от тия 50 120 до 150 рамки. И си правиш една сметка и така, нали, в главата. Толкова по толкова минаваш, толкова днеска това, толкова кошера ще обработи така. Сега в момента някакъв тотален хаос се получава. Ама това е завод под небето. Маточници се изхвърлят. Вчера изхвърлях. Днеска ще изхвърлям. Просто ето го маточника. Хубав маточник. По размер е може би 2 см и половина. Ето е майката вътре. Тя е Purple Eyes. Нали? Ето я. Изварял съм я вчера и ми седи тук в колата. За тия, които се притесняват, че ще ли да ядат боболечки, Европа ще да ги накара да ядат боболечки. Аз отдавна ям боболечки. Нищо ми няма. И тази пролет е едно изпитание за всички нас. Просто искам да кажа с това видео на колегите, които
искат да си помогнат по някакъв начин на пчелите, най-важното е в момента да не отървете силните. Да не ги отървете от глад да умрат. Умирали са ми от глад по всяко време на година пчели. Случва ми се и да ми умрат от глад и от водки юни месец. Това е най-гадната смърт, защото може да се помогне изключително лесно и на време, но просто трябва да се погледне и да се свърши тази работа. Сега някой ще каже, ма що не му оставиш достатъчно мед и така нататък и така нататък. Ами аз съм му оставил достатъчно мед, ама имам семейства в момента с по 14, 12, 13 рамки пило, фарар. Това е, имам кошери, които са най-горния корпус е бил мед, в момента е пило, средния е пило и нали, крайните рамки ги изключвам, първа е 8. И в най-долния корпус майката е сляза и там е средните някакво рамки е направила пило. То направо е чудо и това всичкото е изярено. Защо? Защото в студа голямото семейство консумира много, обаче тях не ги спира студа. Просто им трябва храна. Имат ли? В един момент аз това мед сега какво, нали, откъде да по 2 магазина мед ли да им оставя? Как да стане? Нали, не може да се прогнозира. И затова сега, където има нужда, трябва наистина да се помогне. Имайте го в предвид. И така. И ето как, тук ще направя една препратка, как семействата имат различни нужди. По същия начин сме и в пчеларството. Различните пчелари, защо не може да се обединим? Тук измествам центъра и посоката на видеото в друг фокус. Защо не може да се обединим? Защото пчеларите сами по себе си имаме различни виждания за бранша, имаме различни нужди и виждаме различни врагове. Защо го казвам това? Защото за да се обединят двама човека, те или трябва да имат обща цел, или трябва да имат общ враг. Няма нещо друго, което да ги обедини. Обща цел, общ враг. Или едното и другото. Може и двете заедно. И какво се получава? Получава се така, че ние като обща цел има пчелари, които имат пчели, които виждат къде са основните проблеми в зимната смъртност, действат, натискат. Тия хора имат проблеми като ниска изкупна цена на меда, защото се отварят мед. Имат проблеми като законната продажба на пчели, защото знаем какво е положението в България. Имат проблеми с роево настроение, защото имат пчели. В следващия момент други пчелари, които не са си успяли да се третират пчелите добре за акар, въобще не са го проследили, казват, аз третирах как, сложил и ленти, не погледнал. Това е тема на разговор, която съм дъвкал много пъти, няма повече да коментирам. И в следващия момент тия хора нямат пчели. Ръсят мозък по групите, нали, че този пчелин им бил опитен и зато и смъртността била 90%, да ви имам опитите, много са успешни. И в следващия момент какво се получава? Тези хора, едните имат пчели и имат едни проблеми и едни врагове, другите хора нямат пчели и имат други и виждат врага и проблемите на други места. Как тези хора да седнат на една маса? Няма как, защото тези два типа хора, нали, ни успешни пчелари и ни неуспешни в този момент, те винаги могат да бъдат успешни, просто трябва да се променят действията. Никой да не го взема много навътре и да почва сега, нали, пак егото до тавана и кой бе, аз ли съм успешен, аз съм успешен. Стига с това его, стига. Направо така. И какво се получава? Получава се, че тези две групи хора имат различни проблеми, имат различни врагове, нали, в главите им и те не могат да седнат на маса. Ето как и при пчелите е така. Имат различни проблеми. Едното си издумкало, храната е изяло, направило много пило, върви напред и няма мед. Другото, меда му накокал. Има много мед, обаче той има нужда от течен мед, не от мед на кристали. Средното, то си върви, бута си и така. Така е в пчеларството. Абсолютно същото нещо е в пчеларството. Замислете се, ще видите, че е по същия начин. Желая ви един успешен ден, а и не само една успешна пролет. От 13 април го дават вятъра от северен да обръща на източен.
и се надявам и дават нощни температури вече да бъдат плюсови. Плюс 4-5 градуса, дневните 13-15 и се надявам наистина тази пролет да се отпуши и да тръгнем вече да работим целодневно на пчелите, защото днешното вършене на работа на пчелите направо е ужасно. В момента часът е 9 часа и 2 минути. Аз съм дошъл до базата да натваря някакви неща, отивам на пчелина и с това бръсне студен вятър, направо не знам какво ще я върша. Имам се работа за вършене, ще я върша, но изобщо не е никак приятно. Няма значение. Надявам се акацията да не е измръзнала, драката също. Вървим напред.